Какво? Нали искате да си признае? Убих 2 деца. Калоян и Татяна. Не си. О, напротив. Измъчвах ги и ги убих. Искаш да кажеш, че си убил тези 2 деца? Да. Точно. Коко и Таня. Но май не за тези деца съм тук. Или... Не. Не. За тези деца е бил тук някой друг. Това не е възможно. Станала е грешка? Вие сте направили грешка. Ти да мълчиш, изверг! О, изведнъж стана много напрегнат агент. Ще ти откъсна главата, свиня мръсна! Остави го, Смит! Какви ги вършиш? Остави ме, мамка ти! Я си мери приказките, мръсна свиня такава! Какво става тук? Ние не сме такива. Ако само знаехте! Защо са ни изпратили друг? Защо децата не казаха нищо? Трябваше да го разпознаят. Точно това направиха. Те казаха, че е господин Георгиев. Господин Георгиев. Господин Георгиев! Стига с това, господин! Как ти е името? Господин Георгиев. Не, как ти е малкото име? Господин? Децата не са видели лицето му, а бач с името. Името му е господин Георгиев. Колко сладко объркване! А? Но тогава защо? Не разбирам. И аз. Ами, щом някой друг е взел моето място, аз да взема да си тръгвам. Да не си мръднал урод. Урод! През цялото време ме обиждате и ругаете, а не си давате сметка какви уроди сте вие самите. Преди 15 години бяха екзекутирани най-садистичните убийци, които някога са се раждали. Тан Сегмит и Шми Гетант. Не. Не е възможно. Пиленца. Пред вас Чикатило е като прохождащ дилетант. Не го слушай. Плете интриги, за да се измъкне. Но тая няма да я бъде. Ами ако казва истината? Смит, тук сме отдавна. Познаваме се. Ние сме съдниците, а не съдените. Дали? Защо не си припомним първото ви правило? Как беше? Щом си тук, значи си виновен. Значи и ние сме тук, защото сме виновни, а не за да... Не, не! Той се опитва да ни обърка. Опитва се да ни манипулира. Не виждаш ли какво става? Какво той прави? Само ви отварям очите. Мълчи! Шмит, ако помислим логично,
Никъде не се казва, че правило номер 1 не важи за нас. Не, Смит, той ни обърква. Не му се хващай. Шмидт, ти сама видя какво се случи, когато той ме провокира. Всеки може да изгуби контрол. Никой не е застрахован от емоционален изблик. Не и ние, Шмидт. Сама го каза. От доста време сме тук и никога, ама никога не сме губили контрол. Ама колко сте сладки само! Мълчи, долно подобие на хуманоид! Колко е хубаво да си прав. Искаш ли да знаеш всъщност коя си ти, Шмидт? Ти, скъпа моя, си от израелски произход. Закърмена с идеологията на краен феминизъм, повеждаш движение, което цели поробването на мъжкото съсловие. О, колко много братя, съпрузи и бащи падат в ямата на черната ти душа обезглавени. Богинята на смъртта, Кали, възродена в кожата на истинска жена. Стигаме до теб. Истинско превъплъщение на Джаки с Корнвача. Цели 10 години дерибействаш из Латинска Америка. Падат под ножа ти убити над 120 жертви. Все жени! Всъщност, като се замисля, единственото, по което си приличате, са зверствата, които сте извършили. Шмидт, стегни се. Изправи се. Погледни ме. Изправи се. Точно така. Както казах вече, сладка картинка сте вие двамата. Знаеш ли, Георгиев, може и да казваш истината. Може и това, което дрънкаш, да е вярно. Вярно е? Може и да е така. Само, че ако е вярно, би трябвало да си доста притеснен за това, което ние двамата можем да ти причиним. Нищо не можете да ми направите. Вие двамата сте като два опитомени питбула, които се търкалят по пода, когато им почешат гърба. Много грешиш, господин Георгиев. Ти си убиец, Георгиев. Сам си призна. И докато нашата вина е все още недоказана, Твоята е категорична. ти си виновен и ще гориш в адски огън на пъкъла за вечни времена. Вечни мъки и болка те очакват в недрата на безсмъртния задгробен живот. И вас ви чака същото. Ще се видим оттатък, гълъбчета.